Днес ви срещаме с талантливия и многократно награждаван пианист Галин Ганчев, с когото ще разговаряме за израстването в изкуството, за ролята на педагозите и предстоящите проекти у нас и в чужбина. Здравей, добре дошъл! Здравейте, благодаря за поканата. Всъщност си бях написала значително по-дълго представяне, но в движение реших да се нужда. Откажа от него. Няма нужда. Да оставя това на теб. Достатъчно ласкателно, даже прекалено. В биографията ти прочетох и тези, които те познават, ми напомниха, че си бил част от детско-юношеската опера. Колко години? Цял живот. Значи, това не знам дали е тайна или не вече. Така и семейно съм свързан с детската опера чрез брат ми, чрез родителите ми. И всъщност, дори преди да вляза официално в състава, което беше когато бях на 6 годишна възраст, така усещах художественото от състава, така да кажем, в всякакви среди, включително и с хората, децата от състава и ръководители, и други хора, които режисьори, диригенти, които са работили с състава. И така имам. Някак си ми се е натрупало от малък и не съм усетил даже някаква граница по стъпало, в което съм влязал от не бъдейки в операта, след това в операта, след това извън операта. Това някак си при мен е... плавно е било явно, прекалено плавно и неусетно. Задавам ти този въпрос не само заради годишнината на детско-юношеската опера, а и заради това, че е нормално да те попитам и кой е моментът, който е изиграл ключова роля в изтласкването ти и голямата крачка в кариерата ти? Един момент, не знам. Множеството представления на брой и дължината им, качеството им, това то не е момент, но това е причина да имам тласък един, още от дете. Втория момент, който далеч не беше положителен, беше когато трябваше да я напусна, за да отида да уча по-съсредоточено пиано и класическа музика. И това сега почвам да усещам положителната енергия от този момент, но така в продължение на 10-11 години не беше лесно хич. Не беше приятно. Даже едно време бяха извадили една статия от вестник, това става въпрос, мисля, че 99-та година, ако не се лъжа, какво наказание е било да не пратиш детето си в детската опера на репетиция. И аз това така съм го изпитал доста месеци, доста години. Наказание, наистина. Не го казвам сентиментално, а съвсем обективно хората, децата, които бяха като група събрани, съвсем по случайност най-вероятно, но то дали има случайни неща, не знам, така беше изключително рядко да се съберат толкова много хора с еднаква цел и това доста ми липсваше. Но съм го използвал, нали, канализирал съм го в други емоции, които съм използвал по време на свирене и така нататък. Тук във Варна си учил в Националното училище по изкуствата, а в чужбина къде си учил? Значи след Националното училище по изкуствата отивам в Шрусбъри School, в Шрусбъри. Това е град в средата на Англия и след това си изкарвам висшето образование в Кралската академия по музика. Този път в образованието, каква е ролята при надграждането спрямо творческият път, който извървява един музикант, един пианист? Ами, то при всеки е различно. И колкото и пъти да съм питал преподаватели, външни лица, по-известни, по-неизвестни, някои титани на класическата музика, нито един не е казал, има този е начина. Това е начина, това е, ето тези функции трябва да се изпълнят сега, тук трябва да се влезе в системно. Това е, просто не съществува някакси. Така че като надграждане зависи и аз по-скоро като солист, откъдето, т.е. каквито са обстоятелствата, от това мога да черпя. От друго, няма как, защото аз не съм в тях. Това са моите обстоятелства, така се е случило и така съм успявал да надградя по някакъв начин. Така че, кое каква роля е изиграло, предстои ми да разбера, предполагам. Все още съм доста близко до образованието и не съм го оставил съвсем напълно така в съзнанието си. Така че,
Не знам това дали е достатъчно изчерпателно, но така го усещам в момента. Задавам ти този въпрос, защото има деца, които, особено сега, които кандидатстват, които са на някакъв кръстопът, са специално за изкуството, знаеш, че така една личност се развива от съвсем малка, нали, няма как да тръгнеш по този път изведнъж. Въпреки, че напоследък срещам хора, които изведнъж започнали да рисуват, но това пък е съвсем различно, нали, няма как. Различно рисуване. Не е същото. Ами, не, така е, наистина. И също трябва да се отбележи, че има много деца, които искат и или не са били в правилната обстановка отрано, или им е даден някакъв шанс, който те не са успели да вземат и да са готови за него. И за съжаление или не за съжаление, имаш един, два, три шанса, може би такива. Поне единия трябва да се вземе по някакъв начин. Трябва някой да види, че това трябва да ти искаш да се случи на теб. И те на това разчитат хората, защото един преподавател, ако те види за пръв път, например, прослушването е 20 минути, даже не слушат цели произведения по една част, различно. Някой път трябва да спрат, защото ограничава времето, има други хора. В този период от време как да разберат кой следващите 6 години може да допринесе и с какво? Нали? Това е усет просто. А колко е важно по този път да намериш адекватната и правилна педагогическа подкрепа? Това е най-важното. Аз като говорихме за надграждане, особено при пианистите, особено при соловите пианисти, първият корен на образованието е преподавателя, личният преподавател. Той също така, неговите съвети ще принесат до майсторско съвет с други хора. Трябва да е достатъчно, нали, отворен към чужди съвети, въпреки че може да не са като неговите и така нататък. Това е въпрос на сплотяване, но в повечето случаи, даже и при другите инструменталисти, така, до 23-4, 25 годишна възраст, може би, личният преподавател е най-основното нещо. И следващото нещо е обстановката. Обстановка като Кралска академия по музика е различна от обстановката в Шрусбери, например, която беше, или преди това. Това са три различни обстановки. Аз не съжалявам за нито една от тях, даже напротив. Но с тях всеки се гради сам някакси, въпреки всичко останало. И с всичко останало. На къде гледаш днес ти? В предварителния разговор аз ти зададох въпрос къде живееш. Така ти ми отговори в Европа. На къде си поел ти? За какво мечтаеш? Аз мечтая да изпълнявам добре музиката, която свиря. Къде? Където може. Където има. Където има публика, където има добри обстоятелства, условия по-скоро за изпълнение. Това е, няма как да кажа къде е, защото няма сега да правим сравнение, няма смисъл. Хората са хора, дали в България, в Европа, в Америка, няма значение. Така че по-скоро ме интересува крайната цел да има други хора, които гледат горе-долу в същата посока. И заедно с тях да мога да се движа напред. Това е както до сега предполагам, само че до сега съм имал така по-голяма среда, която винаги сме били заедно в учебните заведения, казвам. И това сега усещам разликата, нали, като се излезе от учебно заведение, не е същото съвсем. Така че търси се среда, търси се хора, публика, произведенията, те произведения има. Няма, като пианисти нямаме така липса за соло произведения и така. Това така мога да отговоря най-точно, ако това нещо така е достатъчно точно. Четох, че работиш върху собствени произведения. Да. Не мога да кажа, че резултатът ще е страхотен винаги. Даже предпочитам да казвам, че не работя върху собствени произведения. Да не очакват хората много. Но да, имам няколко, които са вече зад гърба ми. Композирани, свирени са. Пред публика има няколко, едно или две, които не са свирени все още. Въпрос на намерение на правилния момент, правилната програма, за да мога да ги изнеса. Пък и някои може и да не ги изнасям, защото трябва. Те са написани, за да покажат нещо в този момент и след това
един колега от академията беше казал, след като напише нещо, то вече не е мое. И е прав. Не е мое. То е написано и аз гледам следващото. Не мога да гледам толкова назад. Какво лято ти предстои? Миналата година участва във Варненско лято. Да, лятото тази година ще служи по-скоро за подготовка на репертуар за следващия сезон. Има в по-голямата си част с Олови президента, има един концерт за пиано оркестър, който трябва да подготвя. Надявам се, Прокофиев II. Надявам се да се случи доста пъти, не само нали, един или два, колкото се може повече. И за камерни произведения все още не мога да кажа. Имам прекалено много неща, които да си изработвам, но мога да обърна внимание и на малко по-различни. Например, към четенето има някои режисьори и филми, които бих искал да изгледам, така да имам достатъчно време да изгледам, да осмисля. Това за момента ми се струва малко по... Следващия един месец, може би, това ще е по-наложително. Многократно награждаван си, на какво отдаваш успеха си? Шаблонен въпрос, но пък така предизвиква, поне моя опит показва, добри отговори от творците. Успех спрямо наградите ли или по принцип? По принцип. Не знам, всъщност. Малко късмет, труд, колкото може. Обичам това, което правя, да не се... Тоест, никой да не си помисля за друго яче. Това със сигурност. Това може би най-много носи и може би, надявам се, ще носи успехи, че обичам това, което правя безрезервно. И в един момент може, аз мога да не свиря на никого в някакви моменти, това си е достатъчно. Следващия ден искам да го изсвиря на 1000 души. Следващия ден може би на по-малко, в друга постановка. Но това, което свиря, това е интересното. Та, може би това е така най-вероятно е донесло то. Не винаги, както всеки знае, не винаги се награждава на всичко. Това е, никой няма такъв, колкото и много награди да има хората. Дали са от конкурси или от други, има хора, които са в такава 40 годишна кариера и сега те първа започва да бъдат награждавани с даже с грамите, с най-различни неща, които могат да се изявят като нали, награди. Така че не знам, но обеща към музиката е наложителна някакси и аз не приемам към наложителна, искам да кажа, че естествено се налагам сам на себе си. Предстоят ти записи в Националното радио. Да. Откъде знаете? Ами ти ни казва в предварителния разговор. Ами да, не знам колко трябва да казвам за тях, освен очаквайте нещо ново. Солови произведения са, но повече не смея да споделя. Надявам се следващите месеци да излязат добри записи и така. В края на нашия разговор, как млад човек като теб схваща връзката и реакцията на публиката, особено при изпълненията на камерна музика? Как схваща? Да, как ти влияе реакцията на публиката? Реакцията на публиката е един вид първо отговорност, второ това е усет, който аз мога да само да черпя нещо от него. Дали е отрицателен или положителен, въпрос е в колко бързо ще мога да се взема поуката от него. Моментно, да. Реагирам страхотно, нали, в края на концерт особено, винаги при повдигнато вълнение има емоции, които минават най-различни през и от музиката, и от публиката и така, но след това, следващите дни или седмици, гледам колкото се може повече да се науча от това, което публиката ми е дала като отговор. То е някакъв тип отговор, нали, аз трябва да градя върху него, аз не мога да го използвам за друго, освен да следващия път да е още по-хубав отговор и така, това е стремежа. Да, надявам се достатъчно хората да са доволни и да продължават да слушат музика, просто да слушат музика. Все повече. Галине, благодаря ти за гостуването, изключително приятен събеседник си. Благодаря.